CS. Но съм много надъхан, мапни. Ох! Какво си надъхаме? Какво си надъхаме? Надъхан ми е. Лаги ми като на гъс. С Хели съм дъхал. С хуй. Кажи нещо, бе. WTF, лаги ми на гъс. Кажи нещо, бе. WTF, лаги ми на квадрат. От мен те боли. То даже не може да му оцелим. Много бъде, какво щеш? Не, лаги ми много. Ям вафличка. Мага. Вафла чудо. Мазна реклама. Ти не снимаш. Ам. Ди, чмат.